Матч, който загубихме, но според мен може да го изпечелиме. Ако положенията, които имахме, и ударите, които стреляхме, и шанса до известна степен, може би и неумението повечето пъти, ни позволяваха да вкараме гол, защото имаше много рикошети, които видяхте, и удари, които минаха съвсем близко до очертанията на вратата, или пък вратаря ги спасяваше. Смятам, че нашия отбор имаше по-чести положения, отколкото на ЦСКА. Не визирам последните вече една-две минути, когато ни поехме риска и вкарахме даже централен защитник в фаза атака, когато се получи втория гол и положението. Говоря до този момент, до 90-та минута. Като цяло стояхме даже, мисля, че повечето време така с по-трайно владение на топката, но проблемите, които имаме, си остават за голямо съжаление. Казвам, играеха 18-годишни юноши при нас в днешния матч, които според мен се представиха на прилично ниво. Политиката ни е такава, че ще разчитаме изключително много на тези момчета за бъдеще. Липса да ни е скорост, това е вече най-вече в фаза атака, в бързото преливане в втора позиция, защото излязаха не точно такива футболисти като Яник, като Венци, като Лотара, който идва от Африканското първенство с контузия, като Гаел, който също не участваше. Футболисти, които даваха скоростта и изненадата от втора позиция. Това е видимо в този момент. Но пак казвам, не мога да бъда недоволен от тези млади момчета, които някои от тях за първи път стъпваха на българска арена. Други въпроси, колеги? Ваня. Ваня Николова, Ваня Николова, Ваня Николова, имате проблеми, вие сам ги споделих. Как успяхте обаче, въпреки тези проблеми, да играете по този начин, имате повече положения от процеса? Правда, и всички са съгласни. Как успяхте да направите така, че да не се забелязва, че имате тези проблеми? Ами опитаме се сега, доколко успявам, вече отделен въпрос, резултати не говоря добре за нас, като цяло, но като игра, аз пак казвам, не мога да бъда максималист и да не отчита труда и старанието на тези футболисти, които днес играха. Вижте, лесно си играеш в отбор, който ти дава възможност да играеш. Когато играеш в отбор, който не позволява, който играе изключително прибрано с дълбока, би казала, своята половина, тогава смятам, че на нас ще ни лъснат повече проблемите. Тоест ние на постепенната атака имаме доста проблеми и липса ни скорост пък в фаза контратака, което на този етап няма как да го решим този проблем, защото това е наличният потенциал и аз съм длъжен с този наличен потенциал да измуча максимума и да вярвам този задък на доверие на тези млади момчета, защото това са хората, които трябва да излезем от това състояние. Заповядайте. Иво. Иван Любенте, този удар между Крачунов и Терсиев там първото полувреме. Да. За Крачунов е ясно, но повлия ли това по някакъв начин на Терсиев? Смисъл, рискувахте ли, че го оставихте на терен, но още повече, че той изпусна на чисто положение? Дали му повлия ли това нещо? Тук на мен да говорите значно да или не, дали му е повлияло. Смятам, че Гоша направи един много добър матч, като цяло. Аз няколко пъти говорих с него и даже само предложих, ако не се чувства добре, да излезе. Той изяви желание да играе, което му прави чест, разбира се, че прояви характер. Не смятам, че ситуацията за изпуснатия гол е следствие на контузията, която получи. Така поне аз мисля. Може би така липса на самочувствие пред гола по-скоро, отколкото да е повлияло. Но пак казвам, за мен Гошо играе така един от най-силните ни футболисти в този матч и просто му свалям шапка за характера, за поведението, което показа днешния матч.